ще ви покажа тежкия разрив между клиентите на един български хотел и собственика на хотела. Ще ви прочита какви ревюта са оставили клиенти на хотела в един популярен сайт за почивки и какво им отговаря лично собственика на хотела. Така, първото ревю е написано от клиент на име Илиян, моля да го покажете. Илиян е написал следното. С влизането в стаята се усеща тежък въздух и прах. Мокетът в стаите е стар и неподдържан. Терасите са прашни. Сифоните в банята запушени. Собственикът на хотела е решил да не остане безучастен на тези забележки и отговаря следното. Понеже правописът е малко по-особен, ще го чета дословно, така както го е написал собственикът. Илянчо, този мокет се пере и се тупа по-често, отколкото ти най-вероятно се къпеш. Като видя, че сифоните в банята са запушени, устата запушена ли ти беше? Като във всяка стая има телефон, на който можеш денонощно да се обаждаш и да искаш да се отстрани проблема, ако е имало такъв. Вероятно, никога повече няма да посетиш този хотел. Но ако случайно дяволът те излъже да дойдеш, няма да бъдеш допуснат в никакъв случай. Това, уважаеми зрители, е прочутото българско гостоприемство. Ще ви прочета и второ ревю на клиент с име Васил. Васил е написал шумна и топла стая. Лаконичното ревю също е газирало собственика на хотела и той отговаря следното. Василе, що не си гледаш работата, бе? Резервирал си двойна стая без тераса и при презумпцията, като си смятал, че тази стая е по-евтина от двойна стая с тераса. Топла е, защото акълът ти е толкова, че не можеш да си включиш климатика. Шумна е, защото нещо ти е шумнало в главата. Повече никога вярвам, че няма да посетиш този хотел. Да видим и трето ревю на клиент с име Димитър. Закуската беше оскъдна. При изчерпване на даден артикул нямаше реакция за допълване. Не закъснява и отговорът на домакина. Закуската е на бок маса и на тази блок маса всичко, което ще намерите в 5-звезден хотел, го има и на тази маса. За 40 лева климатизация, тераса към парка, стая 30 квадрата, голяма баня, изключителна чистота, безплатен паркинг, безплатен интернет. Какво искаш за закуска да ти сервираме? Телешко, сокалче или трюфели? Повече никога, Димитър ли си, кой ли си, няма да бъдеш допуснат до този хотел. Вижте как човека решава проблемите. Просто не ги допуска повече. Четвъртото ревю започва доста положително. Клиентът пише: приятно и удобно за краткотраен отдих място. Но той остава и забележка. Недостатък е шума, който вдигат вратите на стаите при затваряне, както и глъчката, чуваща се дразнещо до ранните часове от ресторанта и тичащи по коридорите деца. Въпреки добрата оценка на клиента, тази дребна забележка не е оставила безучастен собственика на хотела и той отговаря следното. В хотела има врати, има деца, има ресторант, в който музиката се спира в 11 часа. Иди в манастир да ви е тихо и спокойно. Веднага ми хрумва една идея. Господин Димитров, вие като директор на тази телевизия, аз ви предлагам да наемете този хотелиер, който да отговаря на забележките на нашите зрители по адрес на предаванията на 7-8 TV. Само си представям какви справедливи оценки ще дава той на зрителските коментари. На зрителския коментар във вечерното ви шоу няма смешки, отговорът ще е следния. Какви смешки търсиш във вечерното ни шоу? Зрител ли си? Какъв си? Като искаш смешки, гледай Цитиридис и шоуто на Мавриков. От тук насетне. Ако дяволът те излъже да си платиш 78 стотинки за нашата телевизия, абонаментът ти ще бъде отхвърлен. Аз предполагам и какво ще отговори този справедлив човек на следния зрителски коментар. Шоуто на сценаристите е супер тъпо. Отговорът според мен ще е следния. Василе, как няма да е тъпо шоуто на сценаристите с водещи като Сашо Вълчев и Драго Петров, бе? Ти за 78 стотинки Джон Оливър ли искаш? И между другото, шоуто на сценаристите ти е тъпо, защото акълът ти е толкова, че не се сещаш да превключиш на друг канал.